Дежавю. Някои от вас ще решат, че вече са гледали новият Меган E-Tech Electric в канала ни и ще се прави, защото преди около 7 месеца бях в слънчева Марбея, Испания, която тогава не бе толкова слънчева, за първият европейски тест, така нареченият лаунч на новият електрически Меган. Тогава обаче имах малко време с автомобила и видеото беше по-скоро тип влог, първо запознанство с него. Чакахме колата да дойде в България, за да може с Спас и Томата да заснемем пълно видео подробно, защото според нас го заслужава. Меган е много добре познат като модел, от 1995 година съществува, днес се продава в четвъртото си поколение с двигател с вътрешно горене, а това де-факто е петата генерация, която е чисто електрическа и е призвана да наследи модела и по-скоро да отиде в посока пълна електрификация на гамата, към която са тръгнали много от производителите. Като дизайн на мен лично много ми харесва и е факт, че още в началото, когато видях първите снимки, ми допадна, наживо също и 7 месеца по-късно от първата ми среща все още ми харесва. Интересно при тази кола обаче е, че случаят при нея, специално за мен, е обратен на този при Ioniq 5 Hyundai, защото Ioniq на снимки изглежда като компактен хетчбек, а когато го видите на живо, всъщност е огромен. Тук е обратното. На снимки колата изглежда обемиста и голяма, а реално е компактна, което в никакъв случай не е лошо. 4,2 метра дължина с сантиметър и 6 е по-къса от Меган с двигател с вътрешно горене и с 8 см по-къса от Golf 8. Височината е точно 1,50 м или с 6 см по-малко от Renault Zoe, а междуосието е 2685 мм или почти 2,7 м, което е доста за цялостната дължина на автомобила. Дълго междуосие и изнесени в двата края на автомобила колела. Гуми и джанти, виждате, надвесите са доста къси, като за пръв път Меган се предлага и с 20-инчови джанти. Те са стандартни за топ нивото на оборудване, Iconic, какъвто е нашия тестови автомобил, както и за средното, което е Tecna. Базовото Equilibri идва с тези 18-инчови джанти, които в случая са тук заради зимните гуми. Средният вариант 19-ки не съществуват, но ако искате да доплатите 20-ките при базовото ниво, ще ви трябва около 1100 лева. И като стана въпрос за цени, сигурно ви интересува колко струва новият Меган E-Tech Electric. Най-евтиният вариант започва от 80 800 лева, средното Tecna е 85 800 и нашето топ ниво е 91 800, като тестовият автомобил е оборудван с някои неща допълнително, които ще ви спомена след малко. Renault произвеждат автомобила с два размера на батериите, 40 кВт часа и 60, като в България моделът се предлага само с по-голямата. Портът за зареждане е отстрани, за разлика от Zoe, при което е отпред в емблемата. Според вас, кой е по-удобният вариант? Отстрани или в предната част? Стандартно автомобилът идва с 7 кВт-часово зарядно, а ако доплатите 3000 лева, получавате 22 кВт.
това е една от малкото опции, всъщност, която може да добавите на топ нивото на оборудване. С него може да зареждате с мощност до 130 кВт или за час и 14 минути да напълните батерията от 0 до 100. В обикновен контакт ви е най-бавният вариант, там голямата батерия се зарежда за около 30 часа, а средният ви вариант е с 11 кВт в wallbox, с който за 6 часа и 25 минути я пълните от 0 до 100%. Там обаче ви е достатъчно и стандартното бордово зарядно, което е с мощност 7 кВт. Характерен дизайнерски елемент на Megane E-Tech Electric са новият тип дръжки на вратите, които, както виждате, са в една равнина с тях и при приближаване с ключа, който, между другото, е като кредитна карта Renault, които използват вече от 10 на 15 години, може би и повече, те изкачат настрани или дистанционно с бутона. В случай, че се притеснявате за зимата, от Renault казва, че моторчето, което изкарва дръжката, е едно от най-мощните в индустрията или дори най-мощното, и ако усети съпротивление повече от нормалното, например, когато е заледен автомобила, подава импулс, за да разбие лед с дебелина до 1 мм, казват от Renault. И същото нещо ми го каза специалист, един от инженерите, работил по автомобил. Ако все пак това не се случи, обаче, ще ви покажа. Ето това капаче, вижте как се мърда, за да може да подпъхнете пръст и да изкарате дръжката ръчно. Задната дръжка е горе скрита, като при Alfa Romeo преди доста години го вкараха като идея, и също и при Renault Zoe съществува. Линията на покрива, виждате как се скосява, готини хромирани елементи. И също интересно е, че дизайнът е подчертан и от множество цветове. Гамата е доста богата. Базовият е бял, всъщност те даже са два, а при средното ниво на оборудване имате 13 различни варианта за комбинация на различен цвят на долната част с различен покрив. Той може да бъде освен черен, също така бял или сив. В случая топ нивото, там имате 5 комбинации различни. Това е Рафеле, сиво с черен покрив за около 1450 лева. Металиците едноцветните се доплащат около 850. Друго нещо, което мога да отбележа, е, че отзад са дискови спирачките. Защото, казвам го, защото при електрическите модели на Volkswagen, Volkswagen групата, те освен че са на задно предаване, са и с барабани, докато тук имате предно задвижване и дискови отзад. С едно изключение в Volkswagen, разбира се, което е Porsche Taycan, но мисля, че аналогията с него е излишна. Въпросът е, според вас, хората, които не познавате модела, дали има багажники отпред, защото знаете, много електрически автомобили имат багажници от двете, в двата края. Само че лошото да го видя как се отваряше. Да, ето така. Няма амортисьори и няма пространство отпред. Защо няма? Защото техниката електрическата, на електрическото задвижване, заема почти целият отсек, даже абсолютно целият. Самият двигател се намира долу ниско, отгоре инвертора и управляващата електроника. Това цялото нещо тежи 145 кг в случая, когато е снабдено с 22 кВт зарядно. Малко по-леко е с 7 кВт. По-лек е мотор от този на Zoe с около 30 кг и същевременно е доста по-мощен, което показва еволюцията на техниката в Renault. Но няма да навлизам в повече технически подробности, защото преди няколко месеца имах много интересен разговор с Пламен от Renault, който е технически човек там и прави обученията. И ако искате да знаете повече детайли за цялото това нещо и задвижването, за това защо има масло в електродвигателя и как се охлажда той с вода и масло, може да кликнете на видеото горе за повече информация. Дизайнът на предницата доминира емблемата, вижте колко е голяма. И тя е новата на Renault, по-ретро изглеждаща. В случая зад нея е сензора на радарния круиз контрол и е така като алумини надраскан с четка. Светлините също много ми харесват. LED Pure Vision. LED-ове са от базовото ниво, средното и високото са с адаптивни светлини. Вижте как продължават надолу и ето тази част от Renault я наричат F1 Blade. Препратка към Формула 1. Топ нивото идва с този цвят, но опционално, без доплащане, може при него да я получите и в цвета на купето, а червеният цвят си идва стандартно с едноцветно оформление. Задното стъкло е доста малко,
почти една педия, по-скоро прилича на визиорна каска, ако питате мен, с много мъничка чистачка и стопове с LED техника, разбира се, интересни графики вътре, като едни накъдрени нишки, на мен лично доста ми харесват. Как се отваря капака? С бутонче, изчистен дизайн, но не е електрически, при никой от версиите не е такъв. Какво се отваря? Доста голям багажник реално. 440 литра до 1332, ако бутнете задните седалки. Тук допълнително имате отделение за кабели в долната част, 32 литра, като минус на багажника е, че е доста дълбок. Това е плюс за самия му обем, но ръбът на товарене е горе-долу толкова, което може да създаде трудности, ако вкарвате или по-скоро ако изкарвате тежки предмети, макар че винаги съм се чудил на колегите, автомобилни журналисти, дори и в чуждите медии, как колко всъщност наблягат на това, колко е голям този прах, защото според мен реално не е такъв проблем, дори да е малко по-изразен. Бутането на седалките става обаче отвътре, не от багажника, с лошчета. Ето, по този начин. И тук вече може да видите друг евентуален проблем, че ръбът на седалките е висок, заради това, че няма двоен под. Т.е. ако трябва да слагате тежки предмети или ги бутате напред, няма как това да се случи толкова лесно. Но все пак 440 литра са си 440 литра, което е повече от Golf и от някои други конкуренти. Как се отразява дължината и междуосието на пространството на втория ред? Вратата се отваря сравнително широко, което е супер. И място за краката, колата ни посреща с интересни звуци, около 4 пръста, като имате предвид, че аз карам по-близо от нормалното, така че не е от най-широките със сигурност и когато е в най-ниска позиция отпред, трудно си пъхам ходилата под предната седалка, но това може да се компенсира с корекция от водач. Главата около 3 пръста, т.е. е окей. И нямате гърбица в средата, защото подът е абсолютно равен. Отдолу се намира батерията. Тя е с 11 см дебелина и отрено казва, че е една от най-тънките в класа. Т.е. в средата може да се мине доста лесно. Тук имам около пръст и нещо, но ако седна двама души до мен, със сигурност ще ми е тясно. Свалят ли се додолу стъклата? Не напълно, даже по-скоро на една трета или на две трети. По-скоро на две трети. И друг евентуален минус е, че нямате тунел за ски или дъски, както и подлакътник. Имате обаче дюзи на климатичната инсталация, два USB порта тип C и джобчета за съхранение на вещи. Интериорът на този автомобил определено е една от най-силните му страни, като най-голямо впечатление прави този кокпит, наречен Open R от Renault. Използва Google и е първият масов модел, който използва тази операционна система. 12-инчов дисплей зад волана и 12.3 тук, като базовото ниво обаче е с малко по-малък. В Великобритания колата се предлага само с по-малки, което е интересен факт и реално нас не ни интересува. Този дисплей има няколко режима. Картата излиза на цялата му дължина, по различен начин се показва информацията, много е ясен, графиките изглеждат качествени и е интуитивен за управление. Този също, картата е Google, както може да предположите, като в случая вижте съм въвел София, ние се намираме на около 30 км 38 и изписва, изчислява, че при пристигане в София 47% ще ни е батерията, при 52% в момента зареденост на колата. Доста е респонсив, както казват, истински силна страна на автомобила, като климатичната инсталация обаче е управлението и става чрез отделни бутони, тук долу вижте клавиши, качествени са и напипане, логични са и отделно може да използвате Google Асистент за някои функции, като например, Hey Google, turn on the steering wheel heater. И ето воланът се включи. Hey Google, turn on the seat heater. И седалката също се включва. Дори може да я намалите. Hey Google, reduce the seat heater by one.
и с един. Пробва го по няколко начина, разчита го, което е супер. Музика в случая Харман Кардън за 800 и нещо лева свири изключително яко, много ми допада и препоръчвам да специфицирате по този начин. Тук виждате характерни за Google неща, Play Store, Google News, Maps естествено, Tidal или Tidal, може естествено и Spotify да си стеглите, това не е толкова важно. Други интересни неща. Може да конфигурирате някои работи, даже доста, като например, това е интересно, Cockpit Turn Indicator Volume, т.е. това е с каква сила мигача да звучи тих, среден и по-шумен. Това е интересно, Tire Pressure не е интересно, апдейти, отвън какво се случва, как да си настроите достъпа до автомобила, светлините, които също са интересни, правят интересни графики, когато приближавате автомобил, автоматично паркиране, спра мигача, седалките, също при нашата версия са електрически, при базовото ниво са с рециклиран текстил, с един много интересно екологично, при средното са текстил и изкуствена кожа, в топ нивото, което е нашето, е тази истинска кожа, която може да бъде бяла или черна, която е по-тъмният вариант. Други неща, 360 градусова камера, готина е, тук са режимите за каране, от Multisense бутона се избират, но за тях ще ви кажа малко по-късно, когато подкарам автомобила. Една от малкото опции, която може да доплатите за топ нивото е пакетът от разширени асистенти за шофиране и в тях влизат и ето това огледало, което на пръв поглед изглежда нормално, но с натискане на този палец, който обикновено е за да не ви заслепят автомобилите, го включвате в режим камера, т.е. и той е дисплей. Мислих си, че не е много смислена опция преди няколко години, когато за пръв път видях такова нещо на случая. При малкото задно стъкло и нощем също така доста се осмисля. Вулана, както виждате, не е кръгъл, интересна форма е, допада ми и бутоните също са много качествени. Напипане, начинът по който ви дават обратна връзка е интересен. По отношение на качеството на материалите, не визуално, тук горе е твърда пластмаса и тук също е твърда пластмаса, тук имате мека повърхност, тук е мека, виждате подлакътника и тук също. Интересно е това, т.е. парче, те са две, органайзер, защото може да си конфигурирате мястото по различен начин, в зависимост от това какво ще съхранявате тук. Тук имате бежична площадка за зареждане за телефон, която е на удобно място, защото е точно в обсега на ръката ви, но на мен лично не ми харесва малко това, че по-сложно е изкарването. USB, два броя, които са скрити ето тук. Може да си сложите телефона, ако искате по този начин и да го зареждате с кабел и да ползвате Android Auto и Apple CarPlay. Пространство за съхранение на вещи сравнително дълбоко, жабката е средно голяма и влизат ли литър бутилки встрани. Джобовете влизат, като освен това самите джобове са тапицирани с нещо като мокет, за да бъдат по-тихи. Други бутони. Ето този джойстик е характерен за Renault от доста години, може би още от Clio 2 насам. Renault продължава да го ползват и всъщност реално е удобен. Тези пера ще ви кажа по-късно. И отляво пък имате няколко бутона, които са за ESP-то и също така за осветеността на таблото и за асистента за спазване на лентата. Харесва ми, че са тук изведени, а не е нужно да ровите в менюто и да ги търсите. Друго нещо последно, което искам да кажа, ето за тези апликации също ми харесват, защото са истинско дърво. Много интересна техника е фурнир, рециклиран, обработен с лазер, памук и така нататък, от Renault се гордеят с него и придава по-изискан и натурален стил на кабината. Тест ускорение и 50, 60, 70, 100. Не е супер бърза от 0 до 100, но е абсолютно прилична като динамика. Официални данни 7,4 и колата е ограничена на 160
км в час по-малката батерия. Тя, както ви казах, не ви интересува много, защото България не се предлага, но пък ако си вземете все пак от някъде другаде, имайте предвид, че там ускорението е малко над 10 секунди и максималната скорост е по-ниска. Пробег, нещо, което не съм казал до сега и вероятно се интересувате. Официални данни 450-470 км по WLTP. В реални условия или по-скоро в зимни условия два пъти зареждах колата догоре, или по-скоро когато я взех от Рено беше на 92% и пишеше 278 км пробег, а вчера седя на студено навън, докато я зареждах обаче, когато я взех от станцията, пишеше при 100% батерия, че имам около 273. Но това, което пише, то се променя докато карате автомобила, така че очаквам нещо от сорта на около 300 км в неблагоприятни условия. Как се променя? Зависи от много неща и от начина на каране, като нашия автомобил е снабден с тези пера, които изглеждат като за смяна на предавки, но всъщност са за контрол на рекуперацията. Каква степен енергията да се връща от кинетична обратно в батерията? Имате първа степен, която колата се движи по инерция реално, втора е с това лявото перо, натискате още веднъж и още веднъж, като при четвъртата най-висока степен, вижте как автомобила забавя и тук на таблото даже ви изписва, че минус 60 кВт-часа на 100, т.е. степента, с която връщате, не спира до пълен покой, т.е. нямате каране с един педал, но почти напълно, и ако мислите повече, може да си увеличите пробега осезаемо, т.е. ако не ускорявате рязко и ако използвате наклоните и ако спирате с тези пера, със сигурност увеличавате пробега. Режимите на каране, те са няколко. Имате комфорт, естествено, с този мултисенс бутон се избират, имате комфорт, еко, спорт и персо, като при другите може да настройвате някои от нещата, а при персо натискате конфигър и ето двигател, усилие на волана и динамика, може да ги избирате по различен начин. Комфорт, воланът е сравнително лек и дори при спорт е лек, макар че се усеща разлика със сигурност и е сравнително директен, даже повече от сравнително, защото от Рено подчертава, че реката е бърза, 2,4 оборота от край до край и се усеща също и динамично прикаране, когато т.е. аз даже съм учуден, че може да достави така леко спортно усещане по каране по завой, което не го очаквах за такъв тип автомобил. Друга положителна черта на Megane E-Tech Electric е окачването, защото то е MacPherson отпред и отзад не е торсионна града, като на някои по-евтини модели, а си е истинско независимо и това се усеща при шофиране, особено при по-динамично каране. И също самата му настройка на амортисьорите е много добра, защото независимо от режима на каране, който няма отношение с амортисьорите реално, е комфортен. Автомобил определено е комфортен и също така е нетипично лек за електричка, защото около 1600 кг тежи, с по-малката батерия, с тази е около 1700 кг, което въобще не е много за подобен тип кола. Как са го направили Рено? Чрез много мерки за олекотяване, включително използване на по-скъпи материали, отколкото очаквах да видя в такъв тип автомобил. Алуминий става въпрос. Предният капак е алуминиев, вратите изцяло, не само обшивките отвън, ами цялостната конструкция е алуминиева, а задната врата е направена от пластмаса, даже от три различни пластмаси. Също е много тиха колата, добре е шумоизолирана, двойни ли са стъклата, не са, но някак си от Рено са успяли да я направят прилично тиха. Таблото ми показва 19 кВт-часа на 100 км, естествено по магистралата той нараства осезаемо, на идване насам по магистралата за Перник показва около 28-30, но това е нормално. Динамично шофиране, спорт. Юху! Честно казано, не очаквах да е толкова приятна и забавна за каране и по-динамично, при по-динамично шофиране, защото все пак не е такъв автомобил, но си ускорява абсолютно адекватно и дори има елемент на забава. Спирачките, сравнително твърд педал,
като дори и при първа степен на рекуперация, която всъщност все едно от таблото избирате, че е нулева, колата пак е в състояние да рекуперира. Натискате педала на спирачката и се включва автоматична рекуперация. В какво съотношение да използва рекуперацията за спиране и самите накладки, автомобилът си решава сам. Колата е много мислена и може би повече отколкото предполагате, и това нещо може да го научите допълнително от видеото, което ви споменах вече за него с Пламен разговора. Там той обяснява и за начина, по който автомобилът регулира температурата на батерията. Тя е с водно охлаждане, може да се загрява предварително, да се охлажда предварително, което естествено и подобрява живота и го удължава и прави възможно по-бързо зареждане. Видимост назад почти никаква, защото прозорчето е изключително малко, но пък за това е полезна въпросната опция, която ви казах. Вижте колко яко отваря мирогледът назад. Големи странични огледала и видимост напред също е доста добра. Като заключение, колата се усеща лека, защото ви казах, че е такава. Има достатъчно сцепление, приятно пътно поведение, комфортна е, тиха е и е технологична. Интериорът също много ми харесва с двата дисплея и с Google функционалността. Изглежда премиум, както казват. Не харесвам тази дума, но изглежда като автомобил от по-висок клас. Така че като минус мога да кажа, в някаква степен дълбочината на багажника някой може да го претесни това и че няма равен под, и в друга степен мястото на задния ред, защото ако сте високи повече от 1,87-8 няма да ви е толкова комфортно. Като изключат тези две неща, няма за какво да се хвана. Дизайна също много ми харесва и според мен е една от най-готино изглеждащите коли в класа и по принцип нови автомобили. Така че много, много добър неопит ми е реализация от страна на Renault. Единственият проблем може би за някой би бил цената, защото споменах ви от 80 до 91 като тестовия ни автомобил, оборудван с някои допълнителни неща. Цвета около 1400, пакета разширения с асистентите и с тази камера огледало около 3900 лева. Отивате на 100 хиляди лева, така че редно да го знаете. Абонирайте се за канала ни, за да видите и третото ни видео за Renault Megane и Tech Electric. Не, шегувам се, няма да има повече, най-вероятно. Instagram, Facebook и разбира се сайтът ни DizzyRidersBG, който днес отговарят за него Войков и Ради, защото ние сме на терен. Това е за сега от мен, нас.